Знаете ли какво са криптовалути? Да, да. Не, ти знаеш ли? Не знам как ти го обясня, че знам какво. Блокчейн знаеш ли какво? Не. Блокчейн чували ли сте? Кое? Кое? Здравейте, започва Крипто, аз съм Иван Боянов. В този епизод ще си говорим за DAO или Decentralized Autonomous Organization. A rare piece of American history is headed for the auction block. Sotheby's auctioning off a copy of the U.S. Constitution on Thursday, and a group of crypto investors won in. The organization, called Constitution DAO, is raising money using a digital crypto wallet in hopes of securing the winning bid. В крайна сметка, конституционното DAO събира над 40 милиона долара от 17 000 Ethereum портфейли. Изпълнителният директор на хедж фънда Citadel обаче даде малко по-висока оферта и успя да си закупи копието на американската конституция. Печелившата оферта беше на стойност 43 милиона и 170 хиляди долара. В Constitution DAO са събрани 47 милиона долара, но при формирането на бюджета са заделени няколко милиона за съхранението и управлението на конституцията в случая, което не позволява на автономната организация да направи по-голяма оферта. DAO всъщност е система за гласуване. Концепцията е всички участници чрез умни договори на блокчейн да определят заедно правилата за постигането на целите и да допринасят за осъществяването им. В DAO всичко се случва дигитално. Участниците не се познават лично, освен ако не са търсили специално контакт помежду си. Комуникацията протича в Discord сервер, това е популярна чат апликация в криптосвета, както и в геймърския такъв. Голяма група от хора могат да работят заедно за постигането на определена цел, допринасяйки на организацията с уменията си, а в замяна те получават това, което съратниците им в DAO-то решат. През лятото група криптофенове се събра и инвестираха 7 цифра на сума. Групата тайно купи единственото копие на Once Upon a Time in Shaolin на Wu-Tang Clan за 4 милиона долара. Няма как да минем и без новините от света на спорта. Една от амбициозните цели на DAO, наречено Kraus House, в момента е да събере средства и да закупи отбор от NBA. Към 23 ноември 2021 година организацията е събрала 1,7 милиона долара много-много бързо. DAO Kraus House е кръстена на легендарния менеджер на Чикаго Булс Джери Краус. Основната цел на групата е да успее да си купи баскетболен отбор. Е, със сигурност ще трябва да съберат още доста средства, защото мога да ви дам пример с Юта Джаз, който беше продаден през декември 2020 за 1,6 милиарда долара. Идеята за децентрализираните автономни организации придобива все по-голяма популярност, особено в Съединените щати. В щата Уайоминг, в Съединените щати, DAO организациите вече имат и легален статут, близък до този на ООД-тата в България. DAO организация, която е проектирана, деавтоматизирана и децентрализирана. Организацията предоставя на участниците си виртуални монети, които им позволяват да упражняват правото си на глас за решенията. Сега се пренасяме към Сан-Франциско, за да ви срещна с човек, който е част от компания, която работи именно в DAO сферата, улеснявайки създаването на тези виртуални монети при създаването на общество тип DAO, така наречените социални монети. Представям ви Елиот Кова Дютрай. Той е френски автор, който специализира в социалните монети и Web3 пространството. В момента е начело на Community and Growth в Coinvise, където ежедневно работи с стотици създатели на съдържание в Web3 и отворените икономики. В момента компанията, в която участва, е събрала над 3 милиона долара в инвестиции. Elliot, great to have you in crypto, so let's start from there. What is DAO? Right, so hey, thanks for having me. First of all, I'm super happy to be here. So a DAO is like a decentralized autonomous organization. It's a tokenized community that uses the power of social tokens to facilitate collaboration between parties in general. That's the like the most basic definition I can tell you here. So can we say that it's like a company that is based from many people who contribute in their own way, and even though they might be anonymous, they're shareholders of this company? Yeah, exactly. It's kind of the new way, you know, like how companies, like in my opinion, it's how companies will form in the future in DAOs, because it allows to work on more, you know, small scale projects, and it's like you can be definitely more like it's easier for anyone to work in this. You know, you don't need any credential or anything to join the DAO, and plus you share the upsides, which is like a more fairly way to share the revenue of the company.
And first of all, can you give us some examples of DAOs that are actually working? Because when it comes to things connected to the Web3 world, many of the applications are still on an idea base and not actually working, but with DAO, they are actually working already. Yeah, absolutely. So for example, I can think of the Jump community. So it's a community that has been created by Jeff Kaufman, which is a marketer and has spent like many years in the ads industry. And so he has this idea of onboarding as many people as he can to the Web3 world. And so he wants to like form the future marketers and advertiser to these new Web3 techniques kind of. And so he has this long overgo, like this long vision, and it, but he needs the power of a community to achieve his high ambition goal because he couldn't do it by himself. You know, so for example, he like if he would need to create a newsletter, for example, to educate more people to the Web3, if he needs to create a podcast, if he needs to create content and all of that, he needs the power of a community of people working with him to achieve this goal. And so he has recently created a token, and he like reward anyone helping him achieve his ambition goal with this token. And so, you know, like in the future, for example, we can think of big companies like Nike, KFC, or whatever, who wants to jump into this space. They'll need some marketer and advertiser that are already really emerged into the space. And so those companies who have a lot of monies are willing to pay a huge amount of money to have access to this pool of talent. And so we can think of Jump community, you know, the Jump community can be like a $1 billion community in the future. And so people that are helping right now to build this community and being rewarded with tokens will be able to share the upside later, you know. And so I think that's one of the most, you know, interesting community and DAO that I can see today. So tell me more about the project you're very strongly involved in right now, CoinVice. It's a platform that everyone can create their own token, which sounds amazing. What do we do with this token? Absolutely, yeah. So I'm currently head of community and head of growth at CoinVice. And so CoinVice is a Web2 platform that allows you to create and manage your social tokens. We've created a set of tools that allows you to do everything super easily, you know, with a great UX and all, because I think we want to like make it as easy as possible to anyone to create a social tokens, because we really understand the power that it can have. And so, yeah, that's what we're doing at CoinVice. And anyone, like, for example, I've created my personal token, the Elliot token. And so I'm using it to incentivize people to, for example, share my content, and I'm rewarding them with some tokens. Така се разделяме. Последвайте ни на Крипто във Facebook и Instagram. Чао!